Емисията ще видите. Служители от криминалния охранителна полиция отново тръгват по малките населени места. Отпуснаха половин милион лева за ремонт на улиците в Банево. Българин стана фотограф на годината в международен конкурс. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факерчева. Ръководството на областна дирекция на МВР Бургас въведе организация целяща по-активно присъствие на полицейски служители в малките населени места. По разпореждане на главния секретар на МВР, мобилни екипи от отделите криминална полиция и охранителна полиция ежемесечно ще посещават селата, в които няма постоянно полицейски инспектори. Служителите, ангажирани с тази превентивна дейност, ще носят жилетки с обозначение полиция. Целта е хората от малките, отдалечени населени места да имат възможността пряко да информират униформените за нарушения на обществения ред и закона за движение по пътищата, извършени или подготвени престъпления, както и за случаи, за които е необходима намесата на други компетентни органи. След приключване на срещите, приятите в писмен вид сигнали ще се завеждат в деловодството на районното управление, на чиято територия е населеното място и ще бъдат предприяти действия за проверка. Графикът за приема на мобилните екипи предварително се оповестява на видно място в съответното село. В случай, че няма желаящи да се срещнат с полицейските служители по време на престоя им, заедно с представител на местната власт и на случайен принцип, те ще посещават хората в домовете им, както и в местните магазини и питейни заведения. Ежемесечните графици за посещения в малките и отдалечени населени места в Бургаска област ще бъдат публикувани на интернет страницата на областна дирекция на МВР Бургас. Кметовете на 10 общини сформираха работна група за работа по обща мегапроект с наименованието Регионална мрежа Бургас. Срещата бе инициирана от кмета на Бургас Дмитър Николов. Той представи идеята си за изграждане на 4 лентови пътища, които да свързват областния град с останалите общини в областта. Проектът предвижда проектирането на пътищата Бургас-Айтос, Бургас-Средец, Бургас-Малко-Търново, Бургас-Озопол-Приморско-Царево и Бургас-Помория-Несебър. Целта е да бъде изработен общ регионален проект, с който да се кандидатства за финансиране през следващия програмен период. Идеята е общините също да участват със собствени средства, а проектът да бъде представен пред областния управител, Агенция пътна инфраструктура и Министерството на регионалното развитие, тъй като инвестицията ще е част от републиканската пътна мрежа. До тогава общинските екипи по места, съвместно с специалисти от пътната агенция, ще определят трасетата, ще стартират изготвянето на парцеларни планове и свързаните с тях очуждителни процедури. Подготовката ще отнеме 2-3 години до изработването на цялостен проект за пътна 4-лентова мрежа в региона. Всички кметове подкрепиха идеята и се обединиха около мнението, че реализирането на този проект ще бъде от изключително важно значение за развитието на економиката, туризма и решаване на част от проблемите с обезлюдяването в някои от населените места в областта. Важно за шофьорите. Платното за движение в посока Бургас на пътя Ветрен Бургас ще бъде затворено в участъка на магазин Джамбо. Автомобилите ще се предвижват двупосочно в платното за движение в посока квартал Ветрен. Временната организация е въведена днес и ще продължи до 13 май. Ограничението се въвежда заради извършването на ремонтни дайности на асфалтовата настилка. Половин милион на лева от бюджета на Община Бургас са заделени за довършване на ремонта на улиците в Банево. Това заяви заместник метът по строителство на Общината Чанка Коралска. Това е добра новина за жителите на Бургаския квартал, които след близо 3 години ходене по мъките най-после ще имат проходими и асфалтирани улици. Живущите на улиците Иван Вазов, Бузлуджа, Хаджи Димитър, Анушка Драгиева, Никола Въпцаров и Батак най-после ще видят асфалт по улиците си и ще се почувстват като бели хора. Това трябва да стане факт, след като от общинския бюджет бе заделена сума за чакане от години ремонт. 500 000 лева е сумата, която сме заделили. Разбира се, след анализ тя може и частично да бъде увеличена. Целта е да постигнем максимален ефект. Не само просто да освоим тези 500 000 лева, а наистина утрешния ден хората да почувстват, че действително сме направили за тях това, което е необходимо. Оказва се обаче, че средствата за ремонта ще бъдат опълзотворени само за полагане на асфалт по улиците. Така мечтаните от хората, тротуари, няма да има. Тротуари никъде не изграждаме. А, това е много скъпо удоволствие, за да си го позволим на този етап. Основната ни цел е да свалтираме улиците и да ги направим проходими. Това което най-много ги вълнува хората. Разбира се, тротуарите не са маловажни, но аз използвам възможността да кажа, че ние можем да предоставяме материали, плочки на тези жители на кварталите, които желаят сами да си ги положат. Напълно безвъзмезно ще им предоставим плочки, за да могат те, ако желаят сами, да си извършат ремонт на тротуарите, но на този етап сега не мога да обещая, че ние ще направим интервенция върху тротуарите. Това, което е нашата цел е да свалтираме улиците и да ги направим проходими. Улиците Здравец, Камчия и Георги Бенковски не попадат в списъка за асфалтиране и жителите им трябва да проявят търпение до до година, когато отново ще бъдат гласувани средства за ремонт в Банево. С забавна програма, много демонстрации и настроение стартира 34-то издание на Флора Бургас 2018. В 10 часа и 30 минути отвориха врати няколко цветни работилнички за деца, а изложбените зали бяха официално открити в 11 часа и 30 минути. До 7 май включително посетителите ще могат да се насладят на специално създадените арт инсталации и аранжировки от цветя. При изключителен интерес стартира 34 то издание на цветното изложение Флора Бургас. Многообрази от посетители и десетки производители от цялата страна, от Черноморието чак до Разлог, вляха пастрота и живот в морската градина. Разнообразието от цветя и цветни аранжировки може да задоволи най-претенциозния вкус, като клиентите купуват както за дома, така и за външна декорация. Почти всяка година сме тук, купуваме си нещо по-екзотично, за градината? За градината, да, има малка градинка, в къща живея, имам си много цветя. С течение на годините флората се превърна в емблема на Бургас, като привлича посетители от цялата страна. Разкошно събитие, идвам за пръв път, много ми харесва. От къде си? От търговище. Не само цветя, а и интересни декоративни решения може да се намерят на флората. Интересни дървени поставки и коренопластика предлага бай Желязко от село Драчево. Обикновено работя с корени от габър, дъб, и бук и ясен. Всичко е въпрос на находка. Това, което ще се откри, колкото по-криво, толкова по-красиво. Такъв е моят девиз. И спират ли се хората? Харесва ли им какове? Ами да. Значи, който иска да вкара природата в своя дом, винаги се при мен се спира. Над 90 фирми за цветя предлагат продукцията си на изложението тази година, като за първи път на флората участва и международен представител. Специално внимание тази година искам да обърнете на инсталацията на нашия английски гост, който освен грижата за природата е показал и как трябва да се пази с риска от големите замърсявания на природата и на морето. Пожелавам на всички вас да се насладите на тази наистина ферия от красота и цвят. Красиви арт-инсталации от цветя красят вътрешните павилиони на флората, като във всяка от тях има в втекан интересен замисъл. Особено любопитна за зрителите е и композицията «Бъдеще време» на ученика Мартин Иванов от гимназията по електроника и електротехника Константин Фотинов. Часовник, който е с вода, но също така решихме да го комбинираме и с а, нещо като оракул, който ще ни пожелава късмети. Какво трябва да направи човек? Човек просто трябва да си постави ръката върху числото 6 и след това започва да се въртят всички цифри, което число се падне, има съответно късмет, който се е паднал на човека. Много посетители решиха да изпробват как работи инсталацията и да разберат какво настроение им определя тя. Човек, който е направил голям респект, много е интересно, сигурно е много трудно да се направи и направо удивиме. Светното изложение продължава до 7 май включително. Петима от шампионският тим на Нефтохимика 2010 влязоха в разширения състав на националния отбор по волейбол. Селекционерата на България Пламен Константинов включи за новата Волейболна лига на нациите, която наследява Световната лига Теодор Салпаров, братята Валентин и Георги Братоеви, Георги Петров и Илия Петков. Вчера в сградата на Община Бургас кметът Димитър Николов прие част от волейболистите на Нефтохимика 2010, за да поздрави състезатели и ръководство за спечелената шампионска титла Суперкупата и Купата на България. Подготовката на националите започва от 7 май. От община Бургас съобщават, че миналата нощ ще била извършена обработка с студен аерозол срещу летящи насекоми в парк Езеро и Приморски парк. В следващата седмица в сряда, четвъртък и петък ще бъдат извършени и въздушни обработки срещу ларви на комари с моторен делта планер. Ще се лети над водните площи по обходния канал на Танасовско езеро и крайбрежния район на езерото Вая посока кварталите Лозово, Долно и Горно езерово и Комлушка низина. Препаратите, с които ще се провежда третирането срещу ларви на комари, са безвредни за бозайници, пчели, птици и риби. Заради замърсяването на световните океани и дейността на браконьери, все повече морски обитатели намират смъртта си, ранени от полиетиленови корди, оплетени в рибарски мрежи или погълнали пластмаса. В следващото видео ще ви покажем някои от случаите, които за радост завършват щастливо. За съжаление, това се случва все по-често и не всички животни имат този късмет. Това бебе Костенурка се оплело в мрежа. Но тези момчета се е намерили и спасиха живота. Тази кула се е закачила на рибарска корда. Този мъж обаче не се оплаши и успя да я освободи. Този огромен скат сам моли водолазите за помощ, тъй като рибарска кука се е впила в кожата му. Този мъж се гмуркал да вади буклук от морето, когато се натъкнал на костенурка цялата омотана в мрежа, от главата до долните крайници. Краят обаче е щастлив, а животът е спасен. Спасителите мислили, че този женски кит е мъртъв, тъй като не се е движел. След няколко часа битка с рибарската мрежа успели да я освободят. След като се почувствала напълно свободна, тя им показала своята благодарност. Българинът Васил Атанасов грабна приз за фотограф на годината за 2018. Той спечели първо място в раздел любители на международен конкурс, организиран от световната фотографска организация в Лондон. Фотографията е направена миналата година на 26 септември в горите на Стара планина. Снимката, която спечели наградата на младия любител фотограф, се нарича Ранна Есен и е кадър от миг между Бузлуджа и Шипка. За да предаде въздействието от гората, в която стъпват малцина, Веселината Насов обединява 26 кадра в един. Той е IT специалист от Казанлък и е самоук фотограф започнал да се занимава сериозно с снимане през лятото на 2014-та. Любимият му жанр е пейзажната фотография и вече участвал в няколко конкурса. Наскоро Атанасов е бил финалист в конкурса Hazelbald Masters 2018 в категория пейзаж и природа. Председателят на жюрито в раздел любители на Лондонския конкурс, Зелда Чиител коментира. Носителят на титлата Фотограф на годината в раздел любители Веселината Насов е заснял прекрасна снимка в горите на Стара планина в България. Уловил е по един неземен начин светлината, която се прокрадва през мъглата, обвила призрачно дърветата. Всичко това е в комбинация с приглушените цветове в тишината на ранното утро, донесе безапелационната победа на този красив кадър. Поздравления за Веселината Насов. Веселина Танасов е получил награда от 5000 долара, както и цифрово фотографско оборудване. Печелившият му кадър бе публикуван в албума на победителите и е част от изложбата на Sony World Photography Awards 2018 в Съмърсет Хаус, Лондон. Така се разделяме приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.